И здравейте, хора! Аз съм Рон и днес ще реактваме на видео. Ето на това. Тук като седях с Кенефа, разбрах, че цялата ни планета е изгубена, защото зомби апокалипсисът започва. Окей, какво разбрахме до сега? Този пич си е седял в Кенефа и изведнъж е разбрал, че планетата ни е загубена. Окей, нека да разберем защо. Ви трябва пояза коса. Той казва защо да оцелеем. Без него, чухте го, не можем да оцелеем, че е най-важното. Това ви трябва оръжие, за да удрите зомбитата, а не да ги застрелвате. По-логично е. По-логично е да удрят зомбитата, въпреки че те са по-близко от тебе, отколкото да ги стреляш от 100 метра. Да, така е по-добре да не се нараниш. Да, точно така излезе от Кенефа. Окей, слизай по стълбите на твоята къща, в която има зомбита. Това е CSGO, брат. Патлака. Къде бе? Какво зомби бе? Какво зомби да говори този бе? Това долу е зомби. Това е прав. Добре. Явно зомбито е кашон, е турба с тор. За цветето дори. Той го взе и почна да го налага с пистолета. Точно така. Влиза в стаята. Този пич видя... Този пич видя майка си, която явно е много страшна за него, защото има тройка и сега ще го убият, ако го намерят. Явно са го намерили, обаче не се тревожете. Този пич си има оръжие, цял пистолет, с който може да стреля. И мисля това да бъде за този клип. До следващия път. И да знаете, аз ще снимам само събота и неделя. Или не, основно събота и неделя. Или почивните дни. Защото иначе съм на училище и нямам време. Аз съм втора смяна. Което значи, че трябва да тръгна още в 1 часа. И съм на училище до 6. И после трябва да напиша. Това е този клип и ще се видим следващия път. Чао!